Тази нощ по улица Стоян Михайловски в Добрич горя пикап Нисан Навара с варненска регистрация. Според запознати с разследването, извършващите експертиза специалисти се колебаят дали пожарът е умишлен или е предизвикан от техническа неисправност. Това трудно можело да се разбере по останките от автомобила. По данни на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението към МВР, сигнал за пожар е подаден снощи в 23 часа. Пламъците са изгасени от един противопожарен автомобил и трима огнеборци. Освен пикапа са изгорели документи за сключени за страховки гражданска отговорност и автокаско, трифазен и монофазен електромер. Опожареният автомобил бил на земеделски производител с лизингов договор. Това обаче нямало връзка с пожара. Колата била използвана от варненец, който се занимава с производство и превоз на селскостопанска продукция. Той не желаял да съдейства на работещите по случая, твърдял, че не е бил заплашван и че няма неуредени взаимоотношения. Това обаче тепърва ще се проверява.